Najiščekivanijih trenutaka u svijetu atletike nismo vidjeli uživo. Ajde, vidjet ćemo uživo jednog od vodećih kopljaša Jakuba Vadlejha, koji u svojoj prvoj seriji je bacio neispravan hitac, u drugoj je već nešto bolje. Vadlejh, to je preko 80 metara, 83-41 je vodeći Weberov. Dočekamo. Ovo je jako neobično što se dogodilo, jer sjećaš se vremena Blanke Vlašić. Vraćamo se na koplje, to je Anderson Peters sa Grenade. On je vjerojatno napravio nešto dobro, nešto kvalitetno, odnosno umiješao se gore u vrh. Anderson Peters, bivši dvostruki svjetski prvak iz 2019. i 2022. a u međuvremenu u Tokiju nije uopće uspio ući u finale olimpijskog turnira. Ovdje sa 83-40 izbija na drugo mjesto i pogledajte samo jedan... Naravno, imamo i mi nešto za reći, nadam se, na tom najvećem natjecanju. Vadlejh, treća serija. Vadlejh je u tom trenutku, kao što vidite, bio treći. I ovo ne bi trebao biti njegov najbolji hitac, jer je bacio tamo slabije od ulaska u top 3. To je ...81-83. Dobro, za malo je poboljšao svoj najbolji hitac, ali ga to nije pomaklo sa ovog trećeg mjesta. Weber je u prvom hicu postavio tu daljinu koja je i dalje nedostižna za sve, međutim, sjećate se, Peters zaostaje samo 1 centimetar, a Weber opet ide preko 80. Sve u redu. A mi se vraćamo na koplje. To je Arshad Nadim iz Pakistana i vidite da je i on sada sa ovim svojim hicem iz treće serije malo promijenio stvari ovdje. Rekorder Pakistana i aktualni svjetski viceprvak, da se dopunim sa Arshadom Nadimom, koji se nakon dugog izbivanja sa bilo kakvog natjecanja pojavio ovdje na prvom svom natjecanju ove sezone. Dakle, čovjek nema, odnosno do danas nema nikakav... Има само 5 атлетки в историята. Хването на копие Аршад Надим. Струва ми се, че е малко под предишният му резултат. – 82,17. Обърна цифрите на сантиметрите. Якуб Вадлейх може и да го измести от третото място. Има възможности за това. Това е значително по-добър опит. Вадлейх дори ще излезе на първа позиция с този опит. Вадлейх е втори в ранглистата сезона с 88-65 от Европейското първенство, където взе титлата пред Вебер и Оливер Хеландер от Финландия. Колеч. Юлиан Вебер. Пламена Митков в последния си опит постигна 6,60. Така че остава втора.
Най-добрият опит 6.78 с вятър малко над 2 метра в секунда. Много великолепен дебют в Диамантната лига на 19 годишната българка. Мондо правише опити за световен рекорд 6.25. Якоб Вадлех 85.04. Постигна по-рано, за да поведе в класирането. Повтаря. Последният опит е хвърлянето на копие. – 84-41, не успя да добави нещо. Питърс също няма поправка. Нещата се промениха в петия кръг, тъй като Вадлех водеше с 85.04, но в петия кръг Питърс постигна 85.19, докато Вебер 85.91. Докато тримата направиха 6 опити, на които класирането не претърпя корекции, така че Вебер печели пред Питърс. Вадлех е трети. Два световни рекорда днес. В скока на височина Ярослава Махучик 210 см, подобрявайки рекорда на Стефка Костадинова от 1987 година. И след това на 1500 метра Фейт Кипегон свали 700 от своя личен рекорд, постигайки 3.49.04. Това е второто състезание по хвърляне на копия в Диамантната лига този сезон. В Доха Вадлех спечели пред Чопра и Питърс. Тогава резултатите бяха доста по-добри. Вадлех 88-38, Чопра 88-36, Питърс 86-62. Сега Вебер пред Питърс и Вадлех.